подкрепят кампанията в лицето на изпълнителния директор на Националната агенция за приходите, господин Спецов. Вашите аплодисменти. И на нашия приятел и съгражданин господин Димов, който е шеф на агенция Митници. Изключително важно да знаете, че има бъдеще, скъпи деца. Бъдещето е свързано с това да знаете. Ако не искате да знаете, четете книги. Ако не искате да четете книги, спортувайте. Димитровград се е постарало за вас да има игрища, площадки и зали. Ако не искате да спортувате, слушайте музика. Музиката, която Иван Тишев, Павел, за мен Павел и Тошко, за вас Торило и Пашата. Аплодисменти. Иван Тишев, Торилото и Пашата не пропагандират насилие, не пропагандират дрога. Напротив, пропагандират какво? Любов. Ако не искате да спортувате, ако не искате да четете, обичайте се. Бъдете заедно, радвайте се, че живеете в страхотен град, какъвто е Димитровград, който ви дава възможност да живеете спокойно. Наслаждавайте се на това, което имате и се забавлявайте. Мили деца, стойте далече от наркотиците, има по-хубави неща, с които да се забавлявате. Спорт, музика, учение, слушане. Къде ви е водата? Къде са водите? Водите да вие. Супер! Готови ли сте сега? Нека да дадем думата на Иван Тишев, Торино и Пашата. Аплодисменти! Браво!